Здрасти, момчета и момичета. Едно курсче имаме за доставка. Трайко Китанчев 9. Правим и доставки с такситата. Поне аз така съм се регистрирал да правя доставки за разни вещи от точка А до точка Б. Добър ден! Телефон има ли? Да, ето като... Да, добре, благодаря. Благодаря, лек ден. Чао. Ето е. Доставчица. Христоматов 11 в Кичука. Това ще има. Над 10 лева курс. Да. Правим заявки. Какво да правим? Работим. Сега ще видим някакъв по-интересен курс днеска да снимам с клиент някаква история, само да напипаме нещо интересно.